Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels! Започваме с първо ниво, което се казва Domino Tricks. Така, нека видим. Click to start. Хайде едно по едно. Бум! Сега топчето ще падне надясно, наляво. Бум! Уоу! Това не го очаквах. Тази голямата топка още активира джета. Тя ще бутне бутилката. О, ботнал флип 10 от 10. Красота. Бум. Опа, чакайте, обърках посоката. Сега по задното колело. Хоп, това е сено, играме Hot Wheels. Сега се засилва футболната топка. А, дали ще го оцели? Да видим. Точно. А, това е малко от портал. Малеко го клъцне. Хоп, едно лупинче. След това отново минаваме към доминото. И тук имаме нещо като пъзел от джетове. Така и... Финиш лайн! Предният път правих Get in the Box и сега ще се опитам същото. Така, само че този път не съм с старец, а съм с някакъв младеж. Тъй, о, хванах се много, много добре и трябва само да се засиля. А! Ужас! Първият път не сполучих, ама този направо влязох от трас. Супер! Чай само да ни изляза и готово! Стил да пица коин. Тук трябва да бъда малко нинджа. Проблема е, че няма да бъде толкова лесно. Минах през два харпуна, ама... О! И престоя, и престоя! О, макар и в гърба да ме оцели, все пак успях. Нека я взема и... това се забива в земята. И аз съм закован за него. Не! О, май фут ли каза? Сега обаче не мога да изляза. Минах всички харпуни и накрая се залепих за земята. Супер! Щупените нива 2. Трябва да кликна тук и да не мърдам. Не се получи обаче. Така, ботъл флип. Я да видим, ще го направиш ли? Уау! Този ботъл флип не беше хубав обаче. Охо! Тук имаме хора от Дивия Запад. Кой ще убие другия? И двамата. И двамата ще умрат. А, той си направи бавка, че няма амуниция, обаче го гръмна. Какво стана? Защо умрях? Започваме с Power Fight. Имаме Crazy Jimmy. Оу, Wizard Guy. Go away in 5 seconds. Добре, напускам шефе. Горе видях, че има някакви копия. Crazy Old Guy. Този държеше нещо много опасно. И... Отново ли отзад ми се забиве? Това не е никак добре. Сега ще ми пречи до края на играта. Всъщност... Мога да го използвам като предимство. Като скачам, ще скачам с гърба. Ха-ха! Тук обаче сгафих. Разпаднах се. Време е за Wall Run. Така. Оле, ама то тук имало препятствия ли бе? Ама му се не види. Това се оказа по-трудно, отколкото очаквах. Така. Детето ми умря. Дано не ме оцели. Ух, разминах се. Продължавам. Глас брейк. Щупи го. Хайде. Близо съм. Финиша. А, не мога да отида. Да му се не види. Оп, отидох. И готово, направих го. Да се качим на планината. Две. Така. Оу, тук някой си гледа телевизия. Това ще го направим ли? Хоп! Супер! Това е все едно пого джъмпа,
Само, че по-различно, не е с някакви просто стени, които трябва да прескачам. Ами трябва да изкачвам планина. Добре, тук някой е влязъл в пещера и може би ще срещне някой канибал. Тук е свенерче. Скок! Айде глава! О, колко здрава глава имам! Тук не ми се получи. Така, засилвам се. Готово. Проблема е, че на тия деца под наклон се хлъзгам. О, тук имаме извънземна чиния, на която пише Hi, hello! Последен скок. По-скоро предпоследен. Така. И ето, че сме на финиша! Забравените земи. My first tree. Така. Трябва да се кача на тази кула. Ето така. Само дано не пропадна някъде. Хоп, хоп, хоп. Бързо скочихме. Айде напред. Locked. Сега трябва да се върна назад. Тук е заключено. Добре. Включваме задната. Аз още преди си мислех, че трябва да сляза надолу. Иначе тая яма за какво ще е направена. Така, слизам. Оу, взех ключа. Така. Сега. Бум. Отключихме. Сега това го прескачам. И това тук. Отново трябва да се катеря нагоре. Абе, какво ме блъсна, бе? Тук има някаква сила, която ме блъска. Ау. Трябва да вляза навътре, добре. Чакайте, ще се търкалям. Сега обаче трябва нагоре да се качим по кулата. Хоп. Назад. И трябва да дърна камбаната ли? И накосвам съм. Yes! Gravity тест. Олеле. Обаче няма ли де по-добре да се обърна? Леле и детето си замина. Така. Добре, ще давам назад, а отдолу имаме мини. Хоп. Така. Тук ми хареса. Отново имаме мини. Хоп. 25. Какво накрая ще изпадна ли или? Така. Оу, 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 оу. Тук можех да умра. Boost power 17. Леле. Аз как го давам бързо. Оп, оп. Някакви трикчета си правя. Може би едно от накрая гравитацията почти свърши и както виждате умрях, но все пак някоя част от тялото ми докосна финиша. Bottle flip. Не, не, една по една, една по една. Така, тази. Хоп, победа! Мале! Още от първото. Сега пак имаме неонче. Така. Олеле, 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 майко, колко бързо стана всичко. Хващам се тук и финишлайн в димите. Машина за убиване. Така. Хващаме се и газ. Да видим. Убивай, убивай, убивай. Леле, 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 леле. Остави стареца, остави стареца. Боже мой, фокусири се върху тия пред нас. Олеле, олеле, детенцето. Накълцахме всичко. Успокой се малко. Не! Убих толкова хора и накрая Господ ме наказа. Хората, тук ще приключвам с този епизод, понеже яките нива свършиха. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате с моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И уричи яхте. Бай-бай!